Четенето на книги е прекрасно, омагьосващо, захласващо, невероятно. Четенето е много важно за децата, защото ги изпълва с въодушевление, помага им по-добре да разбират света, да учат докато се забавляват и да узнават истините за живота. Четящите деца използват въображението си, поставят себе си на мястото на героите, на историите. Книгите помагат на момчетата и момичетата да видят нови светове, както ни споделиха и участниците в клуб Забавно лятно четене с ръководителя Нета Вълева. Организирахме клуба по забавно лятно четене като част от общинската превантивна програма за лятото, която Общинската комисия за борба с противообществени прояви организира вече няколко години. Клуба Забавно лятно четене беше още в началото един от клубовете. Искахме да насърчаваме децата да четат и затова го включихме като дейност. Как да осигурим устойчивост и задържане на вниманието? Най-лесно се задържа вниманието, когато книгата е интересна, когато се чете с желание, с лекота. По-трудно е, когато книгата се чете по задължение, защото трябва да се прочете. Опитвам в клуба да дейността да не бъде статична, да имаме редуване на четене с игри или с някакви други дейности, малко по-двигателни. Също така има възможност децата да сменят книжката, когато им омръзне, да четат нещо друго. Въпросът е да се чете и да им е интересно и забавно. Много се надявам, че дори деца, които не са записани в клуба, виждайки ни, след това вкъщи също отварят книгите, също така възниква в тях желание да отворят и да почетат. Ще се радвам много, ако видя и на други места по града деца, които просто сядат и четат на открито в парка. Този клуб е наречен Забавно лятно четене. Забавно ли е наистина? Да. Защо четенето може да бъде забавно? Ами защото те запознават с най-различни герои и е забавно. Винаги ли? Не. Защо не винаги? Защото понякога е тъжно и не ми е забавно. Когато четеш тъжна книга, може би? Да. Забавно ли е наистина четенето на книги през лятото? Да, забавно е. Учим се от книгите. Забавно, защото не са сами вкъщи, а пък чета с другите деца и така е по-добре. За четенето мисля, че е много приятно през лятото и че човека се учи от книгата. Коя е твоята любима книга? Еми, имам Златното момиче. Да, това е моята любима книга. Коя е следващата книга, която ти ще прочетеш след тази? Приказки по телефона. Защо избра именно нея? Защото в училище ни казаха да я прочетем, пък и мисля, че ще е забавна книга. Какъв е твой стил книги, който предпочиташ? Ами сериозни и понякога забавни. Кои книги са по твоя вкус? С някакви, в които има тайни, които се разкриват, някакви приключения, с много загадки и такива, малко шеги да има в тях. Ако пред теб поставя един таблет и една книга, какво ще избереш? Ами бих предпочела таблета, но сега като е лято и имаме книга да четем, трябва да избера книгата. Книга по принцип, но ако ми е някаква, която не е някаква по моя вкус, бих предпочела може би таблета. Какво ти дава книгата? Ми, тя ме учи какво е станало с хората, които са я написали. Аз чета в момента за Пейо Кръчов Яворов. Книгата е нещо, което може да ти даде всякаква информация за каквото поискаш. Те надарява с много знания. Също е добър приятел. Четенето на книги няма сезони. То е забавно винаги и по всяко време. Да гледаме на книгите като наши приятели, защото книгите отварят нашите очи, отварят нашите умове и ни обогатяват. Така че нека да гледаме на книгите като на наши приятели.